намаление 1/10 с двата крака 3/10. Гейл Майс от Белгия. Скоро не бяхме наблюдавали белгийска гимнастичка. До миналата година се състезавала за девойките. Много подмладено първенство наблюдаваме, подмладено европейско първенство. Една грешчица, свиване на краката, за да не стъпи на земята. При всички случаи, ето този хват. Със сигурност има руски специалист там. Руснаците са, руската школа са майстори на подобни съчетания и постановка на смесена успоредка. Браво на белгийката. С доста грешки, но се вижда, че като обемното упражнение има много в съчетанието и то трудни. Няма да мине много време, ще ги усъвършенства и ще стабилизира съчетанието си. Но ги владее упражнението. Приземяването не беше най-добрите. Прекалено много задържа групата. Млада състезателка, пред която има бъдеще. Както пред всяка по-млада